Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом не имаш пари, какво ще решиш ти, бе? А ти ще отидеш да взимаш решение. Ти не имаш пари, па ще се измъкнеш след това. Как така? Той не харесваше парите, още от малък. Всеки опит да ги пести му се струваше жалък. Искаше уважение от хората и беше ливен. Не знаеше, че когато вали в живота дъжда е проливен. Когато даваш не очаква веднага да вземеш. И като влагаш в едно от друго трябва да пемеш. Влиза си в схеми, сложни теореми за безкрайните проблеми. Войски е вареме и прасите кореми на моци на по-големи. Народа заслепени, полуживе, полумрели. Румели, футболисти и модели, чулетовци, ромеи, мен this is so gay. Чучовци и лели в сайтове за запознанства. Пускате се меси като вземат аванса. За вас ся, точно боли ме ханша. И не аз не съм ти в бранша. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъглецко дете. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъглецко дете. Той дето управлява, само обещава, а не дава. До кога ще бачкаме за слава? Така не става. Никой не иска тук да остава и правата си да защитава. Народа не възстава, още по-голям глад се очертава в тая шибана държава. Трябва да смени парламентарната брава. Как ли? Нямам представа. Те тук всички спът, претръпнали да ги ебат. Пасивни отстрани стоят, чиниите празни, няма какво да ядат. Виж ги ве, тия са подиграват. Не стига, че бачкаш за пестена ми и не ти ги дават. Че ще има превод обещават, като шматката разиграват. И че е нормално ти внушават, тук от малки възпитават. То нормално е, работа се заплащане минимално. Пак нормално, ебът на анално. Няма проблем бе, то нормално. Накрая ще ядем въздух буквално. И дори да е банално, искам да бъкна максимално надълбоко. Не ми викай споко, тия на шиба жестоко. До кога е? До кога ще седим? Стотинките за хляб ще броим. Време е да се съюзим и да ги затрим. Новото БГ да построим, в парламента да ги обезпокоим. В една редица да ги наредим и да гърмим, докато не остане нито един. Аре бе, няма ко да ги бавим. Ако чакаме, още ще забравим. С вилицата да боравим, време е да се изправим. Аре бе, аре бе, аре бе, с една шепа корали не може да се справим. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъглецко дете. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъглецко дете. То нормално бе, и се смейте, не дейте. Време е да проумейте положението, овладейте. Аре полудейте, изкушуми ги залейте. След това нормално живота си заживейте. Гейте ся, колко още да ви ги редя за тая смешна пародия. Подбрал съм точната мелодия, безработицата водия за ушите. До кога ще спите? До кога ще търпите? Като слушам новините и ми идва да се резна ушите. Аре бе, до кога ще седите? И стотинки по стотинки ще броите, тока да си платите. Аре бе, кредитите си няма как да изплатите, освен с главите в турбите на децата си, дите и съчурите. Аре бе, няма ко да губите. Станете и в ръце се вземете. От този момент с бадим за напред доста ще ви обясним. И ще гърмим, и ще редим, и ще гърмим, и ще редим. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се и как да не съдбата на всяко едно мъглецко дете. БГ, това живот не е за да живееш тук добре. Трябва вънщирането е бе. Главата в тълбата сещаш ли се
на всяко едно махленско дете. От Бургас до Варна, рима безпощадна, екса лекенко е барна. Ти направо стана коварна. Айде взимай, взимай.